Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад продължава. Слушате ни също по Кит Радиограма. Сега при мен е председателят на Общинския съвет. Здравейте. Кажете ни какви интересни точки ще се разглеждат днес. 32 са. Здравейте. Да, наистина са 32 и тази сесия ще бъде доста по-кратка от предходната, която беше от 52 точки. Ами всички точки са важни за определени групи от хора. Най-интересни са доклада за касовото изпълнение на бюджета и средствата от Европейския съюз за 2019 година, прогнозата, доклада за прогнозата за 2021-2024 година. Имаме няколко продажби, няколко пупа, които са много важни за хората от бизнеса, които очакват да бъде прияти тези изменения в подробните устройствени планове, за да могат да се извършат конкретната дейност. И за мен много интересни са и предложенията, които ще докладва госпожа Веселка Асенова, която е председател на комисията по символика. Това са почетните граждани, които ще удостоиме на 26-ти патронния празник на град Видин. И ако искате да ги кажа, кои са предложението. Предложението за митрополит Кирил посмъртно, то е направено от Националното радио, от митрополит Данаил и от много организации. Другото за Ивало Йотов, един от големите инвеститори в града, в земеделието, в лозарството и в винопроизводството. Третото е за доктор Вълов, който всички познаваме като специалист в уши, нос, гърло. И един етнограф, господин Зайков, който е предложен от музея, от четирища и от много други организации. Те са качени на сайта от един месец вече тези предложения. Трябва Общинския съвет да ги гласува, за да можем на 26-ти на Димитров ден да ги удостоим. Благодаря ви много и лек работа ви желая. Така, уважаеми зрители и слушатели, виждате, ние бързаме да се оттеглим, защото Общинския съвет ще започне. Оставяме ви с атмосфера от това, което ще се случи и 32-те точки, които ще бъдат гледани днес. Вижте, уважаеми зрители, уважаеми слушатели на Хит Радиограма, че в момента все още се събират общинските съветници тук на място. Очакваме всеки момент да започне Общинския съвет. Все още не могат да се настанят общинските съветници, за да се започне дневният ред.
започват да се настаняват. Ще видим какво ще се случи днес в разглеждането на 32 точки дневния ред, кои ще бъдат отхвърлени, кои ще бъдат приети. Чухте и одеве интервюто с председателят на Общинския съвет. Той обясни кои са по-интересните точки от дневния ред. Започнатите граждани, дали ще бъдат одобрени, които след това ще бъдат, така да се каже, наградени на празника на Видин Димитров ден 26 октомври. Очакваме да започне Общинския съвет своята работа. На местния парламент обеща да е кратко заседанието. Обеща да е кратко, за разлика от миналия път. Очакваме всеки момент да започне. Ами да оставим хората с атмосфера, макар че по радио Гама не ни виждат, така че можете да ни виждате. Че всеки момент ще започна. Може би ще ни трябва още 2-3 минутки. Уважаеми колеги, започваме. В залата присъстват 24 общински съветници. Имаме кворум и може да започнем работа. Дневния ред е пред вас. И имате думата, уважаеми дами и господа. Не виждам предложение по дневния ред и правя предложение за прекратяване на разискванията. Кои са за прекратяване на разискванията, може да гласуват с вдигане на ръка. Видимо мнозинство. Против, колеги? Не виждам. Въздържави се. Не виждам. 24 за, 0 против и 0 въздържави се. Прекратихме разискванията. Кои са за това днес да работим по дневния ред, който е пред вас, може да гласуват с вдигане на ръка. Против, уважаеми дами и господа? Не виждам. Въздържави се. Не виждам. 24 за, 0 против и 0 въздържави се. Приеха дневния ред. По първа точка питания. Господин Ценков, имате две питания. Кой ще ги заповядайте? Доброто на всички, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми представители на общинската администрация, виждам, че има и кметски наместници, уважаеми съграждани и кметове, пропуснах господин Скорчев, не е лично, просто не ви видях. Ние отправихме две питания. Във връзка с сигнали, постъпили към нас като общински съветници. Първото питане беше отправено още на миналото заседание на Общинския съвет и беше във връзка с корекциите, които така иначе много пъти се представяха като нещо страшно предстоящо за Община Видин от кмета доктор Ценков. Не го виждам в момента. Може ли да попитам къде е и защо отсъства? Обикновено не се съобщава тази новина. Добре, а кой изпълнява тогава длъжността кмет на община Видин? Кой го замества след като отсъства? Да, госпожо Борисова. Всъщност по-точно това ме интересуваше. Беше ни отговорено за корекциите, като нашето питане беше уточнено и конкретизирано в смисъл обжалвани ли са тези корекции пред съответния компетентен орган, съдебна институция, и има ли произнасяне на съдебна институция, и поради обстоятелството, че не бяхме уточнили какво е произнасянето, не беше отговорено. На предишното заседание не беше отговорено по коя си корекция има обжалване, има произнасяне,
на Видински административен съд, на Върховен административен съд и до тук. Не ни беше отговорено спечели общината съответното дело и отпаднала ли корекцията, което мисля, че беше основното и беше ясно в самия текст на отправеното питане. Това се наложи отново да отправим също питане, като конкретизираме да ни бъде казано кои от тези дела са спечелени от община Видин. В днешният отговор прави впечатление, че има произнасяне на Върховен административен съд по няколко от обжалванията, които са във връзка с наложени корекции по изпълнение на европейски проекти на община Видин. Общата стойност на делата, които са спечелени, са 1 302 457 лева. Приблизително. Току-що ги изчислих, може да има някаква малка грешка. Дискутираше се и се представяше, че общината ще загуби 3 милиона лева. В крайна сметка сега тези, които представиха именно, нали, това опасение, могат да бъдат спокойни, че тази сума от 3 милиона лева е намаляла с 1 милион и 300 хиляди. И най-съществената корекция, която е в размер на 1 милион 514 хиляди, корекция наложена за изпълнението на пречиствателната станция, в момента се продължава делото и още няма произнасяне. Така че аз се надявам да бъде спечелено и това дело и силно вярвам, че ще бъде спечелено. И тогава, именно опасенията на тези хора, които се притесняваха, някои от тях се опасяваха, че инфаркт ще получават, в крайна сметка може да се обърне в другата посока. Да вземат да получат инфаркти от радост. Второто питане също е във връзка с постъпили при нас сигнали и въпроси от граждани за създаване на сметище в района на военното поделение Добава Вида. Отправихме питането към господин кмета с конкретизиращи въпроси. Кой е разрешил създаването на нерегламентираното сметище, за какъв период от време е просъществувало и на каква площ? Охранявано ли е през това време? Кой е наложил преместването на отпадъците, къде са депонирани? Каква техника е използвана и какви средства е изразходвала община Видин за преместването на тези отпадъци? Като тук в подвъпроси, брой специализирана техника, собствена или наета, брой моточасове, изразходени средства за гориво, количество отпадък депониран в депото, къде се извозват и депонират растителните отпадъци, какво са констатирали служители на компетентните органи при извършената проверка на 13 юли 2020 година и какви предписания са дали на община Видин. Отговорите, които ги получихме, мога да ги определя като едно повествование, един забавно развлекателен разказ без конкретни отговори на питанията. Защо отправяме тези питания? Защото в крайна сметка тук има нарушение на закона за управление на отпадъците. Има разходване на средства на община Видин и в крайна сметка трябва да се знае какви са тези средства. Има регионална система за управление на отпадъците, която именно за това е създадена на територията на община Видин, в близост до град Видин и обслужва територията на цялата област. Отговора, който ни е даден, указва, че е на малка площ, малки количества, на малка площ, която е общинска собственост. Тази малка площ е няколко декара. Да, не е сметище, а е нерегламентирано замърсяване, което е квалифицирано във връзка. Ето го отговора, господин председателю. Ето го отговора и не ме прекъсвайте, ако обичате. В крайна сметка има правилник, по който работи Общинския съвет, спазвайте го. Правилника показва, особено вече, че трябва вие да прекратите. Защо трябва да прекратите? Изтече ли времето, господин? Сигурен ли сте?
Абсолютно сигурен съм. Така, добре, вижте какво пише в отговора. Във връзка с предаден от РИОСВ Монтана сигнал до Министерството на околната среда и водите, касаещ нерегламентирано изхвърляне на зелени отпадъци в близост до крепостта Баба Вида. Експерти от РИОСВ Монтана извършиха проверка на място на 13 юли 2020 година съвместно с представител на община Видин. Констатирано е замърсяване и е съставен констативен протокол. Създадено предписание за почистване на замърсенец с биоразградими отпадъци терен със срок до 31 юли 2020 година. Значи, благодарение на сигналите на тия граждани, общината е взела решение поради това, че има предписание за изчистване този терен. Съвсем основателно възниква и другият въпрос. Ако не бяха тези граждани, които явно вие ги знаете, в крайна сметка, може би до момента това замърсяване щеше да бъде факт. Благодаря, господин Ценков. Благодаря ви за вниманието, а на вас, господин председател, за търпение. Благодаря ви. Гражданите са бивши уволнени служители в община Видин. Това не означава, че не са граждани, че няма право на власт. Моля? Във връзка с питането ви? Не. Друго питане, което е такова, не знаеш. Към мен ли? Чудесно. Господин Велков, понеже явно втори или трети мандат не намирате време, да го прочетете, ще ви зачита член 78 от нашия правилник. Общински съветници могат да отправят питане до кмета на община Видин или кметовете на кметство. И с това ви показвам защо няма да ви отговоря. Така. Извинете, преди това, значи, общинската администрация има право на отговор на питането на общинския съветник от Огнян Ценков. Ли давате думата на общинската администрация за отговор на питането на... Общинската администрация отговори от писмено, но някой желая сега да допълни, думата, да допълни нещо. Не и давам думата, господин. Те я искат, ако имат какво. Не е сдължим. Не, той се бомба. Така, уважаеми колеги, понеже изчерпахме... Питане имаме към кмета на Видин. Сега, дайте си ред. Кой пръв? Председател на Видин. Заповядайте, господин Велков. Добро утро. Като не става по един начин, става по другия. Така. На 6 и 22 9 на тържествата за отбелязването на Съединението и Деня на независимостта на България пред Видинската общественост беше обявено, че поднасят венци от групата ГЕРБ и СДС в Общински съвет град Видин. Нашето питане не е толкова страшно, не е опасно. Кога и с какво решение е сформирана въпросната група в Общински съвет на град Видин, ако е сформирана? Кой е председател и зам-председател на групата? Кой е председател, кой е зам-председател на Общински съвет на град Видин? Кой е зам-председател на Общински съвет на град Видин представлява групата в ръководството на съвета? Ето това са нашите питания, понеже и граждани питат от кога има такава група, как е сформирана, по какъв начин, какви предизборни обещания ще изпълни тази група. Ето след такива едни въпросчета, които не са страшни, не са опасни. Благодаря ви. Сигурно господин Велков е пропуснал, че имаше подписан протокол и споразумение за общи действия между ГЕРБ и СДС и оттам е формирана и обща група. Не са настъпвали никакви изменения в ръководството на групата, просто и не, е, и не трябва да настъпват каквито и да изменения. Правя този отговор, за да не излезе, че, че нещо ме притеснява в него. Но отказах да отговарям официално, защото не може да си задаваме въпроси общинските съветници помежду си. Нито закона го позволява, нито правилник. Ако започнем да го правиме, ще ни отнеме по няколко часа на всяка сесия, за да си задаваме въпроси, кой на каквото му хрумне. Благодаря ви. Господин Димитров, заповядайте. Thank you.
Добро утро, уважаеми колеги. Господин Велков, ако се не лъжа, беше съобщено по микрофона групата СДС ГЕРБ в Общински съвет Видин. Простете ме, ако греша, но ако е заведено в Общински съвет Видин, това начава специално гласуване и тук протокол при вас, че има такава официална група. Простете, ако греша. Съгласно правилника на, за действие на, за работа на Общински съвет Видин и взаимодействие с общинската администрация, общински съветници имат право да задават въпроси към кмета на град Видин, който е длъжен по правилник да отговори на следващо заседание след датата на задаване въпрос или на последващо. Преди миналата сесия имахме входен въпрос, на който не беше отговорено нито миналия път, нито сега, така че аз ще си използвам правото да го задам. В предизборните програми, обещания, както и програмата на кмета на град на община Видин за развитие на града за 4 годишния мандат, беше заявено намерение инфраструктурата към промишлените зони на град Видин да бъде възстановена, асфалтирана, направени подходи с цел привличане на инвеститори, които създават работни места на територията на община Видин. Във връзка с това е следващия наш въпрос. Уважаеми господин кмет, асфалтовата настилка на участъка на улица Княз Вандуков, град Видин, от кръстовището ЖК Баба Тонка до входа на бившата вакуумна фабрика под надлеза на булевард Панония е в трагично състояние, прилича на лунен пейзаж. Улицата е подход както за наемателите бившата вакуумна фабрика, така и за разположените в околността и под надлеза фирми. Ръководството на община Видин многократно е заявявало готовност за подкрепа на бизнеса чрез подобряване на достъпа до промишлените и складови зони. Моля да ми отговорите на следния въпрос. Кога ще бъде възстановена асфалтовата настилка в този участък на улица Княз Вандуков? Благодаря. Благодаря. Господин Димитров, аз на първата част от въпроса и с огромно неудоволствие и неудобство ще ви приканя отново да четете. Групите не се гласуват. Уведомява се председателя и той го счита от микрофона, че е създадена група. Противен случай ще гласуваме, че няма група на определена партия, примерно. Нали сещате, че не е сериозно това? А колко заместник председатели имат право? Една обща... Групите не се гласуват. И моля ви, не ми твърдете нищо друго. Така, що се основа? Зам-председателите се гласуват, господин Пасков, и както виждате е един. Двама са от тази група. Така са гласувани. Преди да бъде създадена групата. Боже, защо не четете? Там пише до 5 зам-председатели и могат да бъдат от една група, ако искате. Преминаваме към втора точка. И най-после прочетете правилника, много ви моля. Не знам от колко години вече си го говорим това. Предложение. Предложение 0104-157 от 24.8.20 година от доктор Цветан Цеков, кмет на община Видин, относно приемане на отчета за касово изпълнение на бюджета, отчета за изпълнението на, сметките за средства от Европейския съюз на община Видин за периода 1.1.19 година до 31.12.19 година, отчет на капиталовите разходи за 19 година, отчет за състоянието на общинския дълг за 19 година. Уважаеми дами и господа, имате думата. Заповядайте, господин Цеков. Моя въпрос е към заместник-кмета по финансовата дейност, госпожа Илиева. Колко е стоеността на бюджета, прият в началото на годината за тази година? 2020 година. Можете ли да кажете колко е стоеността на бюджета? За коя година, господин Ценков? За 2020 година, прият в началото на годината. Гледаме отчета за 19-та година. Не, аз задавам този въпрос, защото в последствие ще развия именно питането си. Но в началото, след като ще разискваме бюджет на община Видин, може ли да ми отговорите на този въпрос, госпожо Дилко? Какъв бюджет ще разискваме? Разискваме касовото изпълнение средствата Европейския съюз за 19-та година. Така е по закон, така сме го правили, когато вие бяхте кмет, ако си спомните. Можете да се отговорят на този въпрос.
То няма отношение към точката, която разглеждаме този въпрос. Ако все пак желаят и могат да ви отговорят така на прима виста, нямам нищо против. Ама... Благодаря ви. Колеги, някой друг желая ви да вземе становище. Някой има предложение за прекратяване на разискването. Някой желая да вземе становище по доклада всъщност. Благодаря ви. Гласуваме предложение за прекратяване на разискването на направено от господин Славчев. Кои са за прекратяване на разискването, може да гласуват с вдигане на ръка. Госпожо Джембазова. 8. 8. 10. Против, колеги? Против? Не виждам. Въздържали се? Не виждам. 26 гласа, 0 против, 0 въздържали се. Прекратихме разискването. Гласуването на основание член 27, алинея 4, алинея 5, то е поименно с подписи, за да бъде прието, е необходимо да гласуват положително 17 съветника. Заповядайте, колеги. Християн Христов, Веселка Асенова първо. Бисерка Каменова, Николай Цветков за, Бисерка Каменова, Стефан Банчев, Венцислав Боянов, Вислава Димитрова, Валерия Василев, Тихомир Станчев, не го виждам, Геннадий Велков, Любен Иванов, Светослав Славчев, за, Наталия Милкова, Николай Николов, Юлиан Борисов, Цецко Иванов, за, Цветан Лозанов, Петър Томов, Илиян Иванов, Василев, не го виждам. Людмил Димитров. Против. Мария Джамбазова. Величко Кирилов. Против. Юлиан Петров. Против. Соловян Борисов, т.е. Любомир Георгиев. Против.
Калоян Борисов. Против. Иванка Каменова. Иванка Каменова. Красимир Асенов. Да. Пламен Трифонов. Огнян Ценков. Против. Венци Пасков. Против. Калин Каменов. Против. Борислав Василев да гласува. За 10 против предложението се приема. Следващото предложение 01-04-158 от 24.08.2020 година. Информация от доктор Цветан Ценков, кмет на община Видин, относно изпълнение на бюджета на община Видин, сметките за средства от Европейския съюз за периода 1.01.2020 година до 36.20 година и актуален бюджет с натрупване, с което са отразени всички промени, настъпи от началото на годината. Имате думата, колеги. Заповядайте, господин Ценков. Госпожа Илиева, не я виждам. Тук ли? Защото задавам същия въпрос. Колко е стоеността на бюджета на община Видин за 2020 година пред началото на година? Зададох го от 9, за да бъдат подготвени, които ще отговорят, да не е на прима виста. Някой от общинските служители може ли да отговори колко е стоеността на бюджета на община Видин за тази година, прият в началото на годината? Около 44 милиона. Не 44, 42 е и нещо, но искам точно да се каже колко. $2,717,750, така ли? Това не е вярно. Бюджета на общината е прият с решение номер 6, протокол 2 от 7 февруари е $42,584,412. Това е документ с невярно съдържание.
Благодаря ви. Колеги, други? Други желащи? Не виждам желащи. И в такъв случай правя предложение за прекратяване на разискванията. Кои са за прекратяване на разискванията, може да го съвдине на ръка. Госпожо Джамбазова. Осем, пет, колко са? 11. Против, колеги? 12. 8, 5, 12. Против, колеги? Не виждам, въздържави се. Не виждам. 25 гласа за, 0 против и 0 въздържави се. Прекратихме разискванията. В предложението е посочена точка 6, но тя е посочена съвсем неправилно и означава поименно гласуване. В тази информация не вижда разпореждане нито с средства, нито с имущество. Затова ще направим гласуването на основание член 27, алинея 3. То ще бъде явно с вдигане на ръка и за да бъде прието предложението, ще означава, че трябва да гласуват повече от половината присъщи съветници. Кои са за приемане на информацията, уважаеми колеги, може да гласуват с вдигане на ръка? Няма. Двама. Стегвам. 16 за. Против, колеги? 8. 9. С 16 за и 9 против. Въздържали се, извинявам си, мои. Не виждам. 16 за и 9. Извинявайте, против бяха 12. Даже 11. Така. Искате прегласуване, нали? Така. Кои са за предложението, моля да гласуват с вдигане на ръка. Тук виждам 3. 5, 8, 11, 12, 19, 20 са за. Против, колеги? Сега госпожо Джамбазова ще ви помоля вие да ги изборите. 4, 6, 8, 9 сме тук. И те двама от 11. 3 са. 3 плюс 2, 12. А вие как станахте 9? Ние сме 8 плюс 3. Аз броя тази редица, господин Верно. Председател ни е за двама. Само нашите група ли да проби тази? Защото ви кажете, какво има още едно. Вашето 8 и 3, колко са 11 според мен, но както кажете, ако искате 11. Така, въздържали се, колеги. 20 за, 11 против, предложението се приема, информацията се приема. Предложение 0104169 от 15.09.20 година от доктор Цветан Ценков, кмет на община Видин, относно приемане на актуализирана бюджетна прогноза за периода 21-23 на постановление на постъпленията от местни приходи на разходите за местна дейност на община Видин по приходната и разходната част, общо това число по групи, параграфи, подпараграфи и стойностни показатели. Имате думата, колеги. Не виждам някой да желая да вземе думата. Господин Славчев предлага прекратяване на разискванията. Които са за прекратяване на разискванията, може да го се вдигне на ръка. Видимо мнозинство. Против, колеги? Не виждам. Въздържави се. Не виждам. С 31 гласа за, 0 против и въздържави се, прекратихме разискванията. Тук също е посочена точка 6 съвсем неправилно, което означава поименно гласуване. Нямаме разпореждане нито на със средства, нито с имущество. Затова ще го направим. Ще гласуването ще бъде на основание член 27, алинея 3, явно с вдигане на ръка, и за да бъде прието предложението, е необходимо да гласуват повече от половината от присъщите съветници. Кои са за приемане на актуализираната бюджетна прогноза, моля да гласуват с вдигане на ръка. Така, 4 има в тази част. Двадесет и един за,
Против, колеги? Осем. Въздържали се, колеги? Въздържали се, гласувате, господин Ценков? Трима въздържали се. 21 за, 8 против и 3 въздържали се. Актуализираната бюджетна прогноза за периода 2021-2023 се приема. Предложение 01-04-55 от 31 май 2020 година от доктор Цван Ценков, кмет на община Видин, относно годишен доклад за наблюдение на изпълнението на общински план за развитие на община Видин за 2019 година. И имате думата, колеги. Желаещи да вземат думата. Госпожа Милкова предлага прекратяване на разискванията. Кои са за прекратяване на разискванията, моля да гласуват с вдигане на ръка. Благодаря ви, колеги. Против? Господин Василев, против ли сте? Благодаря ви. Не виждам против. Въздържали се? Не виждам. С 31 за, 0 против и 0 въздържали се, прекратихме разискванията. Гласуването на основание член 27, алинея 3. Той е явно сдигане на ръка и за да бъде прият доклада е необходимо да гласуват повече от половината от присъстващите общински съветници. Кои са за приемане на предложението, уважаеми колеги, моля да гласуват с сдигане на ръка. Така. Против, колеги? 8. Въздържали се? Няма. 24. За и 8 против, приехме предложението. Уважаеми колеги, предложение 01-04-172 от 8.9.2020 година доктор Цан Ценков, кмет на община Видин, относно одобряване на два броя запис на заповед издадена от община Видин в полза на Министерството на труда и социалната политика, Главна дирекция Европейски фондове, международни програми и проекти, управляващ орган на оперативна програма развитие на човешките ресурси 14-20 година, изпълнител агенция оперативна програма наука и образование за интелигентен растеж, обезпечаващи авансово плащане по административен договор за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ. Проект заедно за по-добър живот. Имате думата, колеги. Заповядайте, господин Пасков. Уважаеми колеги, аз вече от информацията, която е подадена от администрация, не става ясно колко пъти, доколкото си спомня, това вече втора запис на заповед по отношение на този проект за заедно за по-добър живот. Ако има някой, който може да ми отговори, да ми каже колко е авансовото плащане и има ли други средства преведени по проекта, от тук става ясно от информацията, която е внесена, че във връзка с епидемията се иска удължаване на проекта до 31 декември 2020 година. Нали, подсочват се като причини. Колко средства са преведени до сега от управляващия орган и това е втора запис на заповед, която община Видин трябва да осигури. Има ли разплащания по този проект от управляващия орган? Благодаря. Благодаря и господин Пасков. Госпожо изпълняващ длъжността, кмет, някой може би вие ще отговорите, заповядайте. Уважаеми господин Велков, председател на Общинския съвет, уважаеми дами и господа, проекта, както знаете, доста сме го дебатирали в тази зала, но екипа на Община Видин, който управлява проекта, се справи. До момента са ни верифицирали около 153 000 лева плюс-минус, не казвам точно. За тези, които искат точна цифра, могат да се качат и ще им я кажа. Налага се удължаването, защото управляващия орган дава възможност да продължиме
едната програма, дето назначаваме допълнителни хора, да обучим още 50 души и да назначиме на работа 15 души, мисля, че точно за 5 месеца. Това налага втората записна заповед. Благодаря. Благодаря, госпожо Борисова. Уважаеми колеги, някой друг желая ви да вземе становище по тази точка? Не виждам желащи. Господин Славчев прави предложение за прекратяване на разискванията. Които са за прекратяване на разискванията, може да гласуват с дигане на ръка. Видимо мнозинство. Против, колеги? Не виждам. Въздържали се? Не виждам. 31 за, 0 против и въздържали се. Прекратихме разискванията. Гласуването на основание член 27.4.5. Той е приемен с подписи и за да бъде прието, необходимо да гласуват положително минимум 17 съветника. Заповядайте, колеги. Веселка Асенова. За. Християн Христов. Николай Светков за. Бисерка Каменова не я виждам. Стефан Ванчев. Денислав Боянов. Десислава Димитрова. За. Валерий Василев. За. Тихомир Станчев не го виждам. Геннадий Велков. За. Любен Иванов. За. Светослав Славчев. Наталия Милкова. Николай Николов. Юлиан Борисов. Не го виждам. Цецко Иванов. Светан Лозанов. Петър Томов. Да. Уважаеми зрители, прекъсваме за реклама, веднага след което Добро утро Северозапад продължава. Останете с нас. Илиян Иванов. Димитър Велков. Утро Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо.